Готови ли сте за първият учебен ден? Днес ще ви представим новите ни свежи комплекти за момичета. Стилни, перфектни и удобни за едно прекрасно начало на учебната година. Очарователен детски сет за малките принцеси. Рейрана тениска с ефектни тюлени ръкави тип балон, съчетана с нежно-розова жилетка за още повече стил и комфорт. Перфектният избор за свежа, сладка и модерна визия. Вторият ни комплект, който ще ви покажем, е с изтънчена визия към всеки детайл, защото стилът няма възраст. Пухкава бежева блуза с дълъг ръкав, елегантна пола на каре, фини бежеви чорапи и мека жилетка с нежни пухчета. Комбинация, която носи уют, стил и непреходна класика. Създадени за малките дами, които предават естествена елегантност. Има визии, които не се нуждаят от много думи. Нежна тениска с сатенени ръкави и перли, ефирна бяла дантелена пола и синя жилетка. Съчетание, което носи лекота, финес и неподправен детски чар за малките моменти, които оставят най-красиви спомени. Комплектът този сме си го нарекли зелена приказка. Когато нежните земни тонове срещнат свежестта на зеленото, се ражда истинска приказка. Ефирна зелена тюлена пола, бежева блузка с пухкави ръкави, мека жилетка с мъхести цветя и бежев чорапогашник. Визия, която носи уют, стил и магия във всяка крачка. Внимание! Тази визия предизвиква усмивки. Бяла блуза с релефен надпис, кокетна плесирана пола и нежно-розова жилетка с перли. Защото всяка малка госпожица заслужава да блести с стил и настроение. Готови за игри, смях и куп комплименти. Синя хармония. Елегантно и нежно. Малко цвят, много настроение. Синята риза, елегантната синя пола, жилетката с сърца и чорапите до коляно създават визия, която е едновременно игрива и стилна. И това е комплект за малките госпожици, които превръщат всеки свой ден в малко приключение. Този комплект сме си го нарекли есенна светлина. Малко блясък, малко пух и много стил. Кафявите кожени панталонки се съчетават нежно с тази блестяща тениска. Пухеното бежево елече тип мече и чорапите до коляно завършват визията с един неповторим чар за малките модни икони, които обичат да се открояват. Разгледайте тази цветна част от нашата нова колекция. Нека първият учебен ден бъде още по-цветен, свеж и усмихнат.